И здравейте, приятели! Малко първия клип, малко го настрах. Малко. Да. Да. И тук отново съм с Краси. Ние не спим. А? Не спим. Животни, които не спят сме ние. Точно така. Чухте го. Новият израз. Ако не му оставите по един лайк, ще ви изям. Са се парцалите. Така. И продължаваме. Ето как се бях развил началото, защото Не можахте да видите поради технически затруднения. да, не можахте да видите затрудненията. Така. И беше много гадно, че ми стана така. Беше смисъл, беше 12 минутен клип. Е така, черен екран, малко кофти и малко така пребано. И сега затова почнах нов на същата вечер. Лъжи би. Това е след 5 дена. Да бе. Аз да не съм ти бе. И Ей, така. стигай. Ай, стигай. Пак ти лъжа. Ясно. И сега ще правим едни оградки за едно нещо. Краси, и сега ще имаш какво да гледаш. А? Да. Бате, много си изнервих, като стана много тъмен. В смисъл, като стана бляк екран. Много си изнервих. Брутално. Много мазно. Даже Краси го лайкна. Що казваш, бе? Ей тъй, малко трол фейс. Нали бе, Краси? Да, бе. Ти сериозно ли е? Човек. Епик тролизм, бате. Машина. Какво се прави? Изверка. Може ли да пръдна? Може ли да пръдна? Не. Добре. Не, човек, спри. Окей. Сериозно ти казвам. Добре. Съжалявам. Ти говори нещо, защото при пъти става някакъв скучен. Какво да говоря? Това може би няма го правим. Може по-назад така, като се развие малко повече. И сега ще чакаме да стане ден. Машина. Защото мобовете навънка ще ме разбият. Ето и ще остава едно прозорче. Да си гледам. Бате, какво брутално се заградих, бате. Така. Ой, бягай. Кога ще стане ден, бе? Ще става по-бързо ден, бе. Пръци. Какво ще правим докато стане ден? Ще си направим пода. Шакаме. Тоест пък си направим тук пода. Ще пръднем. Стия, бе! Стия си ми такова клипа. Така, Спирам. Не, сериозно, Краси. Какво? Какво е? Сериозно ти казвам. Добре де, аз сериозно ти казах, че спирам. И така, ще си направим пода. Сега. Ще си направим пода. Да има нещо, какво да правим, като стане ден. Няма, стоим на дърпот. Ако ме питате за Texture Pack, честно казано не мога да ви отговоря. Намери го от Planet Minecraft. Ей, това е. Сайта, ако пуснете.
Би трябвало да го знаете, нали? Ей, това е. Въй, крипър! Не! Умря ли? Не. Ама ми изгърмя половината къща. Бате. Не, бате. Фък. Бати гадното, бате. Бати мазния крипър. Как ми го гръмна? Бати пич. Гле. Как не го е срам? Как не го е срам? Чай, съберем малко бяло дърво. Ей, това е. Да ми гръмне крипър. Пръц. Ами... То не е пръц. То е лошо направо. Въй! И сега стреля, спушаваме стреля. Бой. Скелетона, бате. Ме разбива направо. Мри, псе мръсно. Така. Дения ми помогна да го убия. Иначе ще ли си умра като псе. Ей, това е направо. Така, 12 дърво. Трябва да си оправим тази дупка от скапания крипър, който ще стане след малко. Ей, така, след мъничко. Пръц. Пърц. Както вие краси. Пърц. Пърц. Не издържам. Трябва да си оправя това. Трябва да пръцнеш. Тихо. Така. Фък. И сега няма ми стигне дирта. Да си запълна дупката от скапания крипър. Вай. Нещо не стана като хората. Бъгна ми се къщичката заради този скапан крипър. Пръц. Какво е? Не, бе, Динки. Ей, са, ако мога ми кажеш, това откъде? Правим пълен плюс, бате. Ей, това е. Ставаме свидетели как отвличат някой си. Да ти споделям ли името, а? Искаш ли? Абе, краси. Това. Да ти споделям ли името, а? Моето име. А? Какво име да споделяш, бе? Твоите име? Какво име, бе? Ти ми го сподели вече 100 пъти. А? Ти го каза 100 пъти вече. Но ясно е. О, направих си бати якия дизайн на къщата, бати. Машина. Не, сериозно. Стана много яко. Чай ти взема малко дърва. Направим още една врата. Бати, сериозно ти казвам, стана бати яки дизайн. Може.
бати яката. Много радва. Е така, съвсем случайно. Крипъра ми е гръмна и си открих нов дизайн. Ц. Виж, крипърите нещо добри същества. Ебам се. Всеки майнкрафтер ги мрази. Плюс краси. Нали е краси? Помниш ли като това? Като Краш пушна, нали пушна да снима клип. И само, не пробвате. Нали почва. И само то... Кой беше? Човек, забравих му името е. Как беше бе? Кое бе? Оня къде цяло ми ядосва е. Как му беше името е? Хардевил. Да. Значи... Вие може да сте го гледали на Краш клипа, когато Краш го тролваше постоянно. Помниш ли когато бате? Ти гледа ли му клипа, когато бате бяхме... Той беше пред моята къща и ми се молише да влезне бате. Да. Бате, чуеш ли се? Само бате ме слушаш как се хиля изрицки бате. То сти отвънка бате. Давай. Ти още ли снимаш? Да. Ебах ти маняка. 30 минути клип. Не бе, 11. Благодаря, че гледахте. Толс пък. Има още. Не, още не знам точно колко. Ай, спирай вече. Що бе? Ай, стигай. Няма още. Ай, стигай. Тара. Да се реванширам на хората е. Гледаха някакъв тъп черен екран и сега искаш да спирам клипа. Много ясно. Вижте го колко е лош. Напляскайте ме. Така. По дупето. Целя. Вътре. Сухо. Ей, това е. Да съберем малко каблстон. Да си направим една печка. Да си изпечем малко стъкла. И храна. Парлолите двете, където ги имам. Да побия малко прасета. И може да спирам клипа. You fucking ass now. Пръц. Може да си направя малко кол, между другото. Пръц. Естества пръц. Ай сега. Сериозни хора сме. Няма правим глупости. Нали така? Изпечем малко санд. Не знам дали забелязвате, но пък с този текстчър пак прозорците са някакви маняшки. Вали ли ще ми стигнат прозорците? 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8. Стигат ми, даже ще ми останат. Даже през това време може да отида Пръц. да побия малко парсета. Пръц. Парсета. Пръц. Не стил. С това пръц. Сериозно. Да. Пръц. Човек стил. Окей. Другия път няма да снимам с тебе.
Спирам, обещавам. Аре, човек, къде ще знае това прасе? Гледай го, бат. Бати, нам ги лети, бат. Избега ми. И ако имате някакъв лак, пишете в коментарите. Мри, бе, прасе. Бе, много бега, бе. Седи малко, бе. Мри, кучи си. Така. Гледай го, бате. Като ме видя с меча, направо си чуи на къде да бега. Абе, ще се колам, бе, педерас. Много съм лош. Гледай, бе, много бягат тия прасета, бе. О, и намерихме и снежен байл. Близко до нас. Едва му бием прасетата, бате, от лак. Ай, спри на едно място, тъпо прасе. Няма нищо ти стора. Само ще направя на пажори. Това да е въпрос. Ви, и меч ми се струши. Бате, краси! Пусна ми 3 пържоли, бате. От едно прасе. Като имаш лутинг на меча. Нямам. Какъв лутинг, бе? Аз съм с дървен меч, лутинг. Понякога се случва между другото и ти пусне бълчко пържоли. Бати кеф. Това е много яко. Така ли ми беше пуснало на всичките прасета, където ги бих до сега. Да. Ще бъде много яко. Така, направих си маняшката къща. Вече има джамси. О, така. Видяхте как си открих случайен дизайн. Благодарение на крипъра. Нищо я говоря тук на хората. Така. Паржоли. Много бавно се пъчат. Мисля, че това ще бъде от клипа. Очаквайте още. Бай-бай.